Дисклеймър. Тази игра не се препоръчва за тези хора, които не обичат взривовете и не искат нищо да се взривяват. И не са терористи. Приятно гледане. И на всички здравейте, това съм аз, мистер Иван. Да, дадох ви дисклеймър, защото аз не съм терорист, просто също правим опити с реактора и по-добре не слабонервите, тези, които имат слаби нерви, да не гледат това видео. Да, днеска ще пускаме реактор. С това трябва да включиме, да лягаме бързо. Сега ще ви покажа как се включва реактор в аз му викам NSMers. Да, ще хапвам семки. Да. Така, приятели. Тук имаме музика. Тискаме на клавиатурата. Автоматично се въвежда кода. Завежда се тия глупости. Че може и автоматично, но аз не знам как автоматично се прави. Да, тук всичко добре. Търсиме там, ето тук. Чакаме докато те се включат. Докато те се включат, можете да ми вкарате лайк, да се абонирате на канала. Да направим 11 абонамента. Защото благодаря ви, че имам 10. Благодаря ви, че вие ми направихте 10 абонамента. Ако не бяхте вие, най-вероятно нямаше да съм популярен. Хотя съм и популярен. Популярните ютубъри най-вероятно някъде в 1, 2, 3 секунди получат по един абонамент. Чакаме докато се заедитва. Не ви казвам, че ще правим продължение, но възможно ще правим продължение. Край. Отново отиваме до който искате ви компютър. Всичко е станало добре. Нас се предупреждават. Сега това трябва да се отвори и всичко да бъде добре. Да, това сега се отвори. Натискате на начало на това. Предупреждават ни. Тук нещо ще се появили, а това с леко позабравих. Тоест не знаех, че трябва да натиснеш на клавиатурата и всичко ще стане. Така, не тук. Не тук. Айде. Сега трябва да са и лазерите с гаранция. Появи се нещо, което не съм го включила. Това съм го включил. Когато вие пускате реактор, всичко, което ви е такова, то вие го включвате. Дори на вас следващото се кочи. Така. Аз забравих, трябва да го вдигната. Забравих какво трябва да правя. Но да, разбира се, аз нали съм забравен го. P1 контрол. Тук на руски ми пише, защото тук яча, тук български има ли? Не ми трябва. Има турски. Има всякакъв, но не и български. Затова на руски. Това, което знае руски. Български. Като ясно. Бе, аз какво трябва да натисна? Тук ми се появи такова да натисна. Това сега ще ми прави така. С гаранцията.
Дай, включваме. Включене. Защото тук с Денис съм. Не съм с Денис. Давай, да натискай се. Да, ако не знаете тези лазери, после не мога да ги изключиш. Че там имаме лазери. Че и тук имаме. Включваме вентилатор, такова. Първо ще го охладиме, да видим какво ще бъде, дали той ще се взриве. По някакви причини при мен толкова бавно пада температурата, че аз нямам думи. Така че имаме да се пресходим и с това, да покажа различни глупости. Да. Това се заключава да игра, просто да правиш като искаш с реактора. Да. Интересно какво може да направи с този реактор, като ние просто ще го тестваме. Да, че... тук са достъп. Бавно да пада температурата, можем да отидем към самия рекорд да ви покажа какво вътре има. Какво вътре там има. Така, забързо се отиваме, тичаме. Сега ще ви покажа където се излиза при реактора. Просто за тази игра само един приятел и то руски и ми каза. Така, отваряме тази врата, отваряме тази. Чакай, тук изписа защо английски. Тук всичко на английски, нищо, че ти пише на руски. Нищо, че ти е руски, пак английски. Без английски никъде. Да. Натискаме това. Чакаме. Ще бъде интересно, ако той не се преохлади. Тогава ще трябва екстрено да се връщам. Чакаме. Тази врата сега се затваря и чакаме другата.
Да, сега виждате моето лице. Да. Ще го оставя докато кач някъде тук. Ще го завърна. Ще махна нищо така, без лицето. Сега ще видим какво има в... Оп! Капаци, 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 капаци. Рекьор, температура. Температура нормално, състояние нормално. Пада леко температурата на това нещо. Мониторинг. Това пък клапа. Коч ние тук имаме двама такива, но... Да. Да, такива. Опа! Тук кой има... Коч ние ще правим тестове, опити. Коч тук на всичко. Натискаме. За жалост не можем на всичко, но нищо. Да, ето ние тук, където гледаме, там учените седат, въобще и знае какво тук има. Е това какво звучи? Ето това така звучи. Интересно, какво ще бъде, ако там човек има да прави до вентилатор? Искам обратно. Опа. Ето обратно се връщаме в реактора. Давай. Връщаме се обратно. Пиеме 3000 пъти кафе. Сваряме костюма. Отиваме и пиеме чаша кафе. Progress. Combination Progress. Сега съветвам ви да играте тази игра, но не за тези, които имат слаби нерви. Разбира се, и не обичат взривове. Да, вие можете да поддържате реактора така, че да не се взривява, но можете и да направите така като мене. Ето мене учения. Отиваме да ядеме. Съм тук. Тук е екстрена стая. Сега се опитаме този реактор некак си да го преохладиме, за да стане като ледниковия период, за да бъде да уядеш, пиеш, наслаждаш се на живота. Така, какво имаме? Проблеми имаме ли? Проблеми нямаме. Аз искам по-бързо да се охлади, но сега разбирате ли това? Това критическо няма никога да стане. Тук само при екстрени ситуации. Тук имаме пожарогасител.
Тук не е терминал операционна система или килър, да. Терминалът тук и чето тук. Тук ни ги слагат терминал, пък Блин, да отиваме при музиката. Музиката е това. Да, мога да ви бърбора 3000 часа, 3000 не знам колко. Но сега се опитаме да го взриваме. Сега ще правим операция взриви реактора, тъй като охлаждението ще бъде бавно и възможно няма да се взриви. Затова аз реших да го нагрееме до пълната, кой знае до какво. Блин, как да го отключа? Отключихме. Сега това трябва да се нагрева. Ще оставим на място. Ясно. Да, ние не успяхме никак си да взривим реактора, но беше готино видеото. Надявам, ще има втора част по това видео. Надявам се само да не... Ако се нагрева. Това беше видеото. На всички чао. Това аз бях мистер Иван. На всички чао. До нови срещи.